Хей, здравейте, приятели, отново. Вече е готов поредният автомобил за продажба. Тези от вас, които следят страницата ни, знаят, че той пристигна преди няколко дни и показахме в какво състояние пристигна. Какво направихме по него? Само и единствено пълно пране отвътре на автомобила. Това направихме, тъй като нямаше абсолютно никакви забележки по интериор, екстериор, ходова част и мотор. Така че той е готов за продажба и сега заедно с вас ще го разгледаме. Ето къде Kia Sportage 2015 година, 2000 кубика, CRDI 4x4. Ето го. В много добро състояние, 186 000 км, 188 000 км, напълно точно, ако трябва да бъдем. Нямаше никакви забележки по външно, след като го измихме. Ето го. Нека да го разгледаме вътре. Вратата, копчета, има прибиране на огледалата. Ето. Има система за спускане при наклон, ESP, заключване на диференциала, мултифункционален волан, Bluetooth система, гласови команди. Ето го, километража, има мултимедия, оригинална старт-стоп система за запалване, Keyless Go, също система за заключване и отключване, има AUX, USB, Parktronic, извод за 12 волта. В автомобила не е пушен, тъй като няма и запалка, 6 скорости. Ето е седалката, шофьорската, няма никакви дефекти, скъсано, протрито или така нататък. Отзад изключително добре съхраняван автомобил. Има рейлинги на покрива, на които може да се сложи багажник за ски или за куфар. Има стелка в багажника гумен, което да пази отдолу мукета, който е на капака. Резервна гума, крик, няма каквито и да е било инциденти отзад. Тук е триъгълника. Штората се работи. Заден парктроник. Да видим от тази страна. Също изключително добре запазен, няма дръскотини по седалки, поддръжки и така нататък. Ето и пасажирската. Тук съм отворил и сервизните документи на автомобила. Тук е 16-та, 17-та, 19-та, 20-та, 21-та, допълнително обслужване, което е направено. Няма никакви надрасквания по лайсите, които са. Гумите са летни. 2020 година модел Hankook с повече от 5 мм грайфер. Може да го видите на снимките в обявата в Facebook и в Mobile.bg. Това е от нас. Ако искате и вие да разберете как пристига вашия автомобил и какво е направено по него преди да бъде закупен от вас, заповядайте в нашия автосалон и ще отговорим на всичките въпроси. Още веднъж весели празници! Това е от нас.